je dom, čo chodí, je za dvami, zájem všetký, popýtal Božie dom, co tvoj duch, si ti potrebná, už to s tým ubešal, či keď je to dvami, ktorým sa brali, kvôli tu im ísti, či tam, kde dva te molíme, boli tu vy, tvoj náš sa brali, odsvetí tvoj náš sa brali, pomilovali, prostý grek večný. Učistili, potom sa grešikmi, prečo Господи, всеки ден в много неща се грешаваме, както казва апостол Яков, но ние сме се съдежда, упование, че ти си много милостив, много жалостив. И както пееме, че нежна майка може би ще забрави част от ти, обаче не, или ни забравиш, или помагаш. И за това те молиме сега, който е дошъл с утеснение, утеши, има нужда от утеснение. От утешение утеши, който има нужда от изцеление и изцели глава. Който има нужда от спасение, спаси глава. Слава да бъде името ти, благодариме ти, ти си нашия утешител, нашия спасител, нашия знамен и универсален лекар. И това ние се молиме за ние, които са Господи. В страх и утеснение сега поради болестите, молиме ти за този брат Христос. Он Божият, който преди малко се обади, че е в много тежко състояние, след като е взимал Господна трапеза. Има предупреждение в Словото да изпитва човек себе си и тогава да се изстъпва към чашата. Може би нещо е съгрешил. Ние се молим да му помогнеш, да му говориш директно, да го изобличиш в какво е съгрешил, да се поправи и да покажеш милост към него. Господи! И друг път да знае, че пристъпва към това, което е огън. Слава да бъде името ти. Молиме те за брат Тони, Господи, изцери го, помилвай го, поможи му да върви точно, да изпълни твоята воля, да потърси помощ и от медицината, защото ти лекар се ти си ги сътворил и го разглажи, освободи от ти. Тия неща, които се оплел с тия заеми. Господи, молиме те за всички уния, които са засилвани от дявола, за Кристина, Кристина, Розалия, която тероризира майка си. Господи, милост за твоя дом. Мили се на твоя дом и ако волята да ти откри, каква е причината и къде се крие. Този зъл дух, който атакува този дом, Господи, смири се за Наско и тези, които са в Германия и за техния син Михаил и тримата, Господи, прекарали си коронавирус и сега отново са в много тежко състояние, запази живота им и цели ги и възстанови ги, Господи, и за други наши брати и сестри, които ми минават, минават през тия изпитания, помилвай ги, Господи. Слава да бъде името ти, бъди между нас души, свати и ръководи това събрание. Слава, чест и поклон на името ти. Амин. 537. Господ е камара моя. Господ е камара моя, и бежище от буря. Ma è bocca, ma è amore,
Yeah.
Thank you.
нема да могат да влезат в небесното царство, за да не попаднем и ние между тях. Но ще четем и от Евангелието по-малко. Гледайте да не проявявате своята праведност пред човеците, за да ви видят. Инак няма да имате награда при небесния ваш Отец. И тъй, кога правиш милостиня, не тръби пред себе си, както правят лицемерците по синагогите и по улиците, за да ги хвалят човеците. Истина ви казвам, те вече получават своята награда. А ти, кога правиш милостиня, нека лявата ти ръка не знае какво прави дясната. Та милостината ти да бъде с Кришум и твой Отец, който вижда скришно, ще ти въздаде наяве. И кога се молиш, не бъде като лицемерците, които обичат да се спират по синагогите и по кръстопътищата. Да се молят, за да се покажат пред човеците. Истина ви казвам, те вече получават своята награда. А ти, кога се молиш, влез в скришната си стая и като си заключиш вратата, помоли се на твой Отец, който е на тайно и твой Отец, който вижда на скришно, ще ти въздаде наяве. А кога се молите, не говорете излишно, като излишниците, защото те мислят, че многословието си ще бъде чути. Впрочем, не бивайте тям подобни, защото вашия Отец знае от твоите нужда още преди да поискате от него. И така ще разгледаме после молитвата Отче наш. И така Господ Исус Христос ни учи да внимаваме да не се захватиме в санитетия хват, каза преди всичко пазете се от Паса паритетски, който е лицемерие. Желание да се покажем пред хората, колко сме добри, колко сме велики, колко сме святи, колко сме умни и така нататък. А това, което правим, да знаем, да искаме, да се стараем да го правим, като така, че го правим с нашия небесен Отец. Тук малко се отклонявам, за да кажа няколко думи за това, какво представлява думата религия. Думата религия означава точната дума връзка, точния превод обратна връзка. Религия обратна връзка с Бога. Бог иска да общува с хората. Той иска с всеки човек да общува. Това беше и целта на създаването на Адам и Ева, Господ да общува с човек. Но когато от човека се греши, той се лиши от това общение. И понеже се лиши от това общение, наложи се и Господ да му даде скрижали и да може да изпълнява Божите заповеди, а не директно да получава отговор от Бога. И затова и тук Господ иска, Исус иска ние да имаме директно общение с Бога. Директно, лично, не. Той има и обществена молитва, заедно, нали, всички заедно, но Бог иска лично. Отделно всеки човек да влезе в общение с Бога, да разговаря директно с Бога. И тук ни препоръчва да не говорим много, защото когато отидем пред един високо поставен, примерно налага ни се нещо по работа да отидем при президента, ще говорим ли много при него там, като отидем и почнем всяка сега. Господин президент, аз да ти обясня на тебе, защото ти не знаеш, защото аз съм чувал за съжаление такива молитви в молитвено събрание на Евангелска църква. Господи, това не е така, а е така. И значи Господ не знае как. И затова думите ни да бъдат малко, но да кажем това, което искам. Сега за себе си говоря. Най-радостното ми преживяване е с Бога беше един момент, когато аз не се моля.
Аз само казах, Господи, направи това и то става. И аз се радвам и само, Господи, благодаря ти, Господи, благодаря ти. И си говорех с Бога постоянно. Все едно, че Той е до мен и аз си му говоря. Нали? И затова Той иска постоянно се молете. Как? Като работим, като ходим, да общуваме. А това желание на обществено место да покажем колко сме велики, колко много знаем да се молиме, не е угодно на Бога. Не е угодно. И така ние нека да се въздържаме и ни дава Исус какво трябва да направим. Плещ възкришната си стач. Заключива това. И сам с Бога му кажи какъв ти е проблем. И тогава той ще ти отговори на тайно, понеже той на тайно вижда. Той вижда на тайно, той знае на тайно, от него не може да се скриеме. Той казва всичко тайно, какво ще стане? Ще стане явно. Ще излезе на яве. Всичко с Христос ще се разкрие. Бъдете уверени. Нема с Христос. Пред Бога нема с Христос. И така ние да се молиме, нали така, ще да бъдем чути и да бъдем искрени. И там да си му кажем какъв ни е проблема. Директно, без да се срамуваме, без да се плашиме, че той може да ни убие, може да ни нарани или нещо. Но имаме сега, понеже преди малко се обади той брат Христо от Бургас, казва нещо, стана с мене, след като се мах на фонда вечера, и стана нещо, запалих се, изгарам, умирам, моля ви се, молете се за мен. Имаме предупреждение, внимавайте как пристъпвате, а защо става така? Ами защото много хора не разбират и не знаят, че това е кръвта на Исус. Те си казват, ми, това е една глътка вино, това е една капка, нали, хляб, ама то не е така. То не е така. Нали? Сега, понеже в момента точно разглеждат днес този въпрос за хляб и виното, все още ме вълнува и се сетих, понеже един мил брат пастир казва, това не е кръвта на Исус, това не е тялото на Исус, защото още кръвта на Исус не беше пролята на Голгота на кръста и нали, това вино не може да стане на Христова кръв. Не може! Защо? Защото още Исус кръвта му беше върху тялото. И аз се сещам за възкресението на Лазар. Какво беше станало с Лазар? Какво каза Марта? Господи мирише от 4 дни в гроба. Имаше ли кръв в тялото на Лазар? Имаше ли? Ми кръвта край. Аз си спомням, когато почина баща ми. Аз бех при него. И изведнъж, когато той два пъти пое въздух и ръцете му беха при нея така розови и пожълтях от ног. О, е така върви, жълтото. О, край кръвта. Излезе ли душата от тялото, няма кръв. Нали, промушиха ребрата на Исус, за да видят, изтече вода, значи, че той е починал, той е умрял. И така, питам, тия пастири, братя пастири, понеже казват, Исус още не беше викал умрял и кръвта му не можеше сега да се, нали, виното да стане кръв, защото кръвта му си беше в него. Аби, братя пастири, можеше ли на мъртвия Лазар, който нямаше кръв, по вените му да тръгне кръв? Можеше ли? Еми, можеше. Защото какво само каза на Лазаре, излез вън. И брат Клечев казваше, добре, че не е казал, излез вън, защото ще да излезе от всички. Лазаре, излез вън. Можеш ли? Можеш. За него всичко е възможно. И така, вярвайте това, което се молите. За това, което се молите, вярвайте. И знайте, и си представяйте, че вече го получавате. И то тогава се получава. Но живейте не в грях, не в омраза, не в злоба, не в отмъщение.
И тогава, ако живеете и сте в мир с Бога, каквото и поискаше, поискате от Отца, ще ви бъде даден. Ако имате вяра колкото и наполо зърно, ще кажете на тая планина, отместите и тя ще отмести тая планина. И сега тълкователите казват, абе тая планина от трудности, тая планина от проблеми. Не има планина от проблеми. Ако имаш такава вяра, че Исус е с теб и ти говориш с Него и му кажеш да се намали малко витоша, че ми прави сянка, Господ ще го направи. Защо? Защото е Бог, защото не е човек. Защото, а тия хора, които казват пастири, Бог да ги благослови, ти си против пастири. Не са вам лъжат народа. Това е честа лъжа. Исус не беше умрал и за това не можеше да стане на тайната вечера, нали, виното на кръв. И излиза, че Исус лъже, така ли? Вземете и пийте, това е моята кръв. Това са думи на Исус. Това не са думи на някой човек. И така, нека да внимаваме на това, което Господ Исус Христос ни говори, да внимаваме, когато се молиме, когато правим милостина, да не се показваме, че правиме, че сме много важни, че сме много щедри, но всичко да го правим така, че само Той да знае. И Той, като вижда това на Христо, ни въздава наяве. Бъдете абсолютно сигурни, че ще ни въздаде наяве. И също така учете се да сеете. Защото това на тайно, някои хора си мислят, нали, ето аз не давам десятък, нали, аз си казвам директно талона, аз не давам десятък по църквите, защото не съм давал десятък на баща ми. Никога не съм давал десятък. Той ми е давал. А Библията казва, децата не се грижат за родителите, нали, а родителите се грижат за децата. Така е било с мен. Но мога да кажа, че когато ми е дотребало нещо, каквото и да е материално, веднага пристига. Веднага от некъде става и някой го праща и то пристига. А ако съм имал някаква нужда, сериозно. Старал съм се и който има нужда, нали, да сея по-малко и затова сейте. Сейте, пърлете, казва там, пърли в водата, хляба и след много време ще го намериш, той ще дойде при теб. И той, който сее щедро, щедро и ще жъде. Който сее оскъдно, оскъдно и ще жъде. Нали, тук извинявайте, че искам да го кажа за тия брата и сестри, искат да се оженят, искат, нали, да си намерят момиче така, а те като излезна там и черпи момиче само по едно кафе, без сладко и без нищо, и той вижди, че е стиснат момиче, но как ще ми се своя стиснат брат? Дадете малко по-щедри и бъдете и по-смели, и не се бойте. И така следващия път ще говорим за молитвата, Господната молитва, която той не е научил как да се молим. И затова продължаваме с тия, които няма да влезат в небесното царство. Хора, които може да са царе, папи, патриарци, но ако не са верни на Господ, ако не са верни, ще се измамят и ще бъдат, нали, изненадани. Миналия път говорихме за тоя, нали, пета глава, който наруши една от най-малките, Божии заповеди, той ще се нарече малък в небесното царство. Най-малък, не малък, а най-малък. И най-малката заповед е мъжете, когато застават пред Бога, да си свалят шапките в знак на уважение. Това ми направи впечатление в Германия, като век, като спра да попитам някой човек нещо, по улицата, това е със шапка, веднага си сваля шапка. Бите, бите, моля, веднага в знак на уважение. Чувал съм за Нютон, че когато чувал думата Бог, заставал мирно и веднага си сваля шапка. Щом чуе думата Бог? Знак на уважение.
А най-малката, тая заповед за сестрите е да си покриват глави. Да си покриват глави. И уния, които не искат да си покриват главите, в небето ще бъдат най-малки. Това значи най-малки? Е като тия деца, мънички. Такива ще бъдат. Защото аз ви казвам това, което видях след смъртта на един, нали, председател на 50-тия съюз, който проповядваше, че покриването на главите се отнася само за Коринта, за коринтяните и само за Ориента. За Ориента и за Коринт. За България не се отнася, но той почина. И тогава го сънувах сън, че го изправиха пред един хор, който беше с бели забратки, с бели дрехи и му казаха: пей, той не може да пее. Свири, не може да свири, извърста. О, това е много друже. Затова предупреждавам всички пастирки и епископки, които проповядват и гърмат от наволите с непокрити глави, в небето ще бъдат джуджета, ако не се покриват. Ето това е една най-малка заповед, която те отвърлят и не искат да се покриват. Не искат, защото искат да бъдат модерни. И така, нека да помним, че трябва да се молим и да бъдем щедри, но тайни. Не щедри, за да ни видят какво ще пуснем, нали, да тръмне в диското, тръмне, ще пуснем повече, а тайни. На уния, които и така, ще продължиме сега с неверните, които няма да видят небесното царство. Християни, които са неверни. Ние знаем и ще четем стихове от Словото за неверните. Верният в най-малкото е верен. Верният в най-малкото е верен и в много. А неправ, несправедливият и в най-малкото е несправедлив и в много. А това, що нататък се иска от разпоредниците, то е всеки от тях да се окаже верен. Ако пък оня слуга каже, че с тето си скоро няма да дойде господарът ни и почне да пие слуги и слугини, да яде и да пие и да се напива, господарът на моя слуга ще дойде в ден, който не очаква и в час, който не знае, и ще го отдели и подложи на еднаква участ с неверните. Не знам, ето тук се пие, се говори нещо за пие и напиване, понеже, нали, Бог е милостив, нали, вино весели сърце човека, нали, чували сте свещениците изковедно, като отидат некъде на тържество, а на здраве вино весели сърце човека. Да, да пишем, Библията е записан. Ама ако почне да се напиваме, да се напиваме, какво ни чака? При един от разпитите ми майор Николов ви заплаши, че ви е приготвил затвор от 7 години с обвинение дейност против държавата. След няколко години брат Томислав Караколев ми донесе вестник Стандарт, където на две страници се описваше осъждането на майор Николов от бивша държавна сигурност за дейност против държавата на 5 години затвор. Неверните често се представят за най-духовните, но изопачават писанията и вмъкват в църквата пагубни ереси. Защото аз знаят, че след заминаването ми ще се втурнат помежду билюти вълци, които няма да щадят стадото. Па и от вас самите ще се издигнат мъже, които ще говорят изопачено, за да увличат ученици след себе си. Деяния 20, 29 и 30. Ще разгледаме някои избъркавания, които се проповядват от неверни проповедници. Само християните в нашето вероисповедание ще бъдат спасени. Всички останали са еретици и сектанти. Каква е истината? Такива неверни проповедници и служителци захватват слушателите с фарисейския хват на духовна гордост и ги учат да бъдат горделиви, мразещи християни. А истината е,
Дето са двама или трима събрани в Мое име, там съм аз посред тях. Матея 18:20. Имам и други овци, които не са от тая кошара и тях трябва да приведа и ще чуят гласа ми и ще бъде едно стадо и един пастир. Чух, че имало някакво споразумение между католици, православни, евангелски и християни. Към не разбрах коя година, 26-та ли, 8-та ли, всички празници да се уеднаквят и да се махнат и да се отказват от всички едни от други обвинения, да се уеднаквят нещата, които разделят католици и протестанти. Сънувах, че двама ангели слезнаха от небето и ми казаха, че са били изпратени да изцелят болните в църквата доктор Лонг. Точно на площадчето на кръстовището между Раковска и Московска, там именно малко площадче, намирах се там и от небето слезнаха двама ангели. И ми казаха това. След това ми казаха да отида в църквата Света София, за да изцелят болните, които са там. Сестра Здравка беше напълно парализирана вследствие на заболяване от Паркинсон. При това беше паднала от кревата и си чупила с обедената кост. Докторката казала на дъщерите й да са готови за погребението и защото според нея и остават не повече от 4 или 5 дни живот. Едната от дъщерите Ксения болезнуваше от артрит на рамените стави и целият и гръбнак беше в шипор. Лекарите казали, че много е закъсняла да търси помощ от медицината. Другата дъщеря беше медицинска сестра и страдаше от постоянно главоболие, което не се повлияваше от никакво лечение. След посещението в техния дом и направената молитва в името на Господ Исус Христос и трите болни бяха изцелени. Тогава те отишли преди православен архимандрит, при когото се изповядаха и радостно разказали за чудесното си изцеление. Но той ги изгледал строго и им заповядал, повече мен да не ме поздравяват, защото съм бил опасен човек. Казаха ми това и ме питаха какво да правят. Отговорих им, че ако не ме поздравяват, мен няма да ме боли. Важното е да вярват, че Божиите ангели, изпратени от Господ Исус Христос, са ги изцелили в името на Господ Исус. Те помислиха малко и казаха, не можем да не те поздравяваме. Ще те поздравяваме, но на него няма да казваме. Другото отклонение е ли невярност, е проповядването, лъжата, че апостолите не са яли Божието тяло и не са пили Божията кръв, а са яли и са пили символ. И да се пази то агнето у вас до 14-я ден на този месец, тогава да го заколи цялото събрание на израелското общество превече. От 14-я ден на първия месец, вечерта яще безпасен хляб, до вечерта на 21-я ден от същия месец. 7 дни не бива да има квас в къщите ви, защото който е да е квасно, оная душа ще бъде изтребена из обществото на синовете Израиля. На Израиля. Бил той пришлец или туземец. Нищо квасно да не ядете във всичките си живелища, яще без кваса и хляб. Не знам, ако той е брат Христо е бил твърдо убеден, че трябва да вземе и да участва с без кваса и хляб, а се е оплашил и е замал с квасен. Не знам, да не би за това да се е запалил твоя огън в него и той преди малко ми се обажда от Българ. Ако Спасителят и апостолите
Заяли кваса и хлеб про време на паскетата, няма да бъдат евреи, защото Бог е заповядал чрез Моисея и по време на паската да не се намира нищо класно в цялото еврейско общество, което евреите продължават да спазват и днес. Ако Господ Исус е ял кваса и хлеб, тогава Той не е еврей, а щом не е еврей, не може да бъде Месия. Тъй като Моисея и пророците пророкуват, че Месия ще дойде от еврейския народ и от Иудивото коляно. Тогава Исус и апостолите са нарушили закона, но Господ Исус казва: не мислете, че съм дошъл да наруша закона на пророците. Не да наруша съм дошъл, а да изпълня, защото истина ви казвам, докле премине небето и земята, ни една йота или една частица от закона няма да премине, докато всичко не се изпълни. Матея 5, 17 и 18. В някои евангелски църкви се провела, че при Господната вечера не ядем от телото Христово и не пием от Христовата кръв, а взимаме само от Сина. За съжаление, това отложение проповядваше и пастир Христо Количев в книгата си „Църквата, същност и предназначение“. На страница 163 той пише: „Разчупеният хляб символизира неговото тяло, а плодът на лозата – неговата кръв, пролята за прощаване на греховете. Те не са, а символизират преломеното тяло и пролятата кръв на Исус Христос за грешните хора. Значи, те не са, подчертавам, но символизират тялото и кръвта на Христос, и който взима тези символи недостойно за пренебрежение, без да съзнава, че те символизират тялото и кръвта на Христос, ще бъде виновен против действителното тяло и кръвта на Христос.“ На четири страници на 168 си противоречи, но ние не градим своята вера върху символи, а върху истините на Божието Слово. Тези истини са ни дадени не символично, а ясно и конкретно, и са реални за всеки вярващ, който чрез вяра в изкупителната жертва на Христос е влязал в Неговия завет, който Христос направи чрез Своята кръв. Истина, че Господ Исус Христос излъгал апостолите, че хлябът е Негото тяло и виното Негова кръв, а в действителност, според автора, са символ. Мартин Лутер е на друго мнение, а именно: те са и тяло, и кръв Христос. Какво представлява цитат от Мартин Лютер? Какво представлява тайнството на светото причастие? Това е истинското тяло и истинската кръв на нашия Господ Исус Христос, заедно с хляба и виното, който ядем и пием, и учредено за нас християните. Къде е написано това? Светите евангелисти Матей, Марк, Лука и апостол Павел ни казват, че Господ Исус Христос вечерта, когато бе предаден, взе хляба и след като благослови, преломи го и раздавайки го на учениците си, каза: „Вземете, яжте, това е моето тяло, което за вас се дава, това правете за мой спомен.“ По същия начин, подир вечеря, той взе чашата, благодари, даде им и рече: „Пийте от нея всички, тази чаша е моята кръв на новия завет, която за вас се пролива за опрощение на греховете ви. Това правете, колче пиете за мой спомен.“ Така до тук е цитата, катехизис на Лутер, страница 23. По-натам пастир Количев, за да защити отклонението си, твърди, че тайната вечеря се е стояла един ден преди дните на безкласниците. Това е било в четвъртък вечер, а празнуването на Пасхата започва от петък вечер. Но Христовото евангелие казва друго: „А в първия ден на празник безкласници пристъпиха учениците към Исуса и му рекоха: „Де искаш да ти приготвим да ядеш Пасхата?“ Матея 26, 17.
Първият ден на безкрастниците, когато колиха пасхално тлагне, казват му ученици: де искаш да отидем и приготвим да дадеш пасхата? Марк 14:12. И настана денят безкрастници, когато трябваше да се коли пасхално тлагне и праси Исус Петър и Йоанна, като им рече: идете, пригответе ни пасха и да ядем. Има вярвате, че Господ Исус не казал на Петър и Йоанна: идете, пригответе ми пасха, за да ядем, но я направете с паса и храб. А откъде ще го вземат? Защото в деня, в който се коли агнето, започва да се яде безкрастен хляб 7 дни. Откъде ще вземат? Цели Израел не има безкрастен хляб. Авторът негодува от тримата евангелисти и пише: а това по-горе цитираното от тримата евангелисти значи, че празникът Пасха е вече започнал, защото за евреите празникът започнал от залез на слънце. Това е в противоречие на тяхната практика. И Христос не може да е имал своята вечера с учениците след започване на празник. Не може, ама може. Тримата евангелисти и апостол Павел пише, че може, той пише тук в книгата, че не може. По-натам за защити неверието си, че всемогъщият Бог може да превърне хляба в тяло и виното в кръв, продължава. На тая вечера неговото тяло още не бе преломено и неговата кръв не бе пролята, така че хлябът и плодът на лозата още не можеха да се превърнат в преломено тяло и пролята кръв. И аз писам, читам: а можеше ли водата в Кана Галилейска да се превърне в вино? А можеха ли 5 хляба и 2 риби да се превърнат в толкова много хлябове, за да се наградат повече от 5000 мъже и да останат 12 пълни коша с къши? А може ли Господ да направи кръста на Адам или трябваше да пита Дарвин? А можеш ли 4 дни след като тялото на Лазар беше в гроба и той нямаше кръв в един миг, артерите и вените на мъртвия Лазар да се изпълнат с кръв? Можеш ли? Не можеш. Една неделя той проповядваше за Господната трапеза. Каза, че е изследвал писанието и на тайната вечера са яли кваса и хляб, защото пишело само хляб, а не без кваса. До мен седеше сестра Тинка. Тя ми каза, че е чула Святия Дух да й казва: за тая дума квасен го свалям от навола. Казах и да отида и да му каже, за да се поправи, но тя ми отговори, че се страхува от него. Помоли ми аз да му кажа. Когато му разказах какво е чула сестра Тинка, той отговори: аз не вярвам на нейните казвания. Сънувах, че Господ ми каза: иди му кажи, че е мъртъв. Казах му, а той ми отговори: мъртъв съм за света. Следващата неделя в църквата дойдоха цивилни униформени мисионери и го свалиха от амвона. Цяла България и чужбина знаят, че този пастир е свален от амвона за ревността му към Божието Слово. Само сестра Тинка знае, че Господ го свали чрез комунистическата милиция, защото не повярва на гласа на Святия Дух и изповяда, че не вярва на нейните казвания. Вярно е, че Държавна сигурност и милицията направиха това, но искам да припомня, че преди да го свалят, Бог беше казал на сестра Тинка, че той ще го свали от амвона. Аз вярвам, че нищо на този свят не става без знанието на Всемогъщия. Когато комунистическият комитет по вероизповеданията, поставащи евангелски пастири по амвоните, те цитираха пророк Даниил: Бог променя времена и години, сваля царе и поставя царе. Дава мъдрост на мъдри и знание на разумни. Даниил 2:21. И това е истина. Но когато ги сваляха от амвоните, никой не каза, че Бог го е свалил, а обвиняват милицията и Държавна сигурност и не искат да признаят, че Бог ги сваля чрез тях. Ние мираните роптаем за това, аз също съм роптал, че ги свалят от амвоните.
без да си даваме сметка, че роптаем против Божията воля. Затова някои като го сварят, ами слизат, няма какво да се пазарим. Посетихме един пастир, който беше болен на рак. Той е бил и мисионер в Турция. Когато разговаряхме с него, той ни разказва, че ръководителите на мисията му наредили да отложи Господ на трапеза с плодов сок, мисмин и солет. Мислеше, че това е грехът му, поради който се е разболял. Въпреки усърдните ни молитви за изцелението му, той почина. Ако се молим Бог да благослови солети, бисквити, торти, шоколади или пасти, преди да ги ядем, те ще бъдат благословени. Но да сравняваме Христовото тяло с тях, е пренебрежение и кощунство с агнеца Божия и за такава подигравка цялото Христово, нормално е да бъдем наказани. В православната църква се употребява осветен хляб, който е квасен, макор, но той не е тяло Христово. Напоследък в много евангелски църкви поради хигиеничност и практичност замениха чашата с чашки. След употребата чашките се измиват с веро и вода, която с пренебрежение се изсипва в канализация. Може би лидерите на църквите ги е страх, ако пият от една чаша, да не се заразят от грип или друга заразна болест и с това доказват, че не вярват на думите на Спасителя. Там, където се пази кръвта, в православните църкви има канал, когато се строи православната църква, има едно място, където, то се казва, ще има забравих там, това място си има име, и оттам има канал до земята. И когато се мие чашата, се изсипва там в този канал и то и всичко отива в земята, за да не се гази, да не се, а не в канализацията. Но който има уши да слуша, ония, които се страхуват да пият от една чаша, не доказват ли с това, че не вярват на Господ Исус Христос, който казва, а повярвайте си и продължават тия лишби, и ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. Всички, които проповядват, вярват и учат, че апостолите стояли и били символи на тайната вечера, трябва да признаят, че по-долу цитираните думи на Новия Завет не са истина или че не вярват в думите на Господ Исус Христос. Аз съм живият хляб, слязал от небето, който яде от този хляб ще живее вовеки, а хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха между си, думайки как може той да ни даде плътта си да ядем. А Исус им рече, истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие, моята кръв има живот вече и аз ще го възкреся в последния ден, защото плътта ми е истинска храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живи отец и аз живея чрез отца. Тъй, който мене яде, ще живее чрез мене. Този хлябът слязан от небето. Не както бащите ми ядоха манната и умраха. Който яде това хляб, ще живее вовеки. Йоанна 6:51-58. И когато едаха Исус взе хляб и като благослови, преломи го и раздавайки на учениците каза, вземете и яще, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на Новия Завет, която за мнозина се пролива за прощаване на греховете. Матея 26, Марка 14, Лука 22. Аз приех от Господа това, що ви предадох, а именно, че Господ Исус през нощта,
Когато бе предаден, взех запи и поблагодари, преломи и каза, вземете ярче, това е моето тяло, за вас преломяван, това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечерята и каза, тая чаша е новия завет в моята кръв, това правете колчем, пиете за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде той. Затова, който еде тоя хляб и пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо от тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата, защото който еде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждение, понеже не различава тялото Господне. На онези, които не приемат, че Светото причастие и самата плът и кръв Христова, анатема трижди Борисов Синоди. За покриването на главите говорихме преди малко на сестрите. Тук е рекла това свидетелща. Само тук имаше една сестра Румяна, която свирише на хармония и се даваха много точни видения. Аз си казах, Руми, когато става да казваш виденията, моля ти се, когато се молиш, покривай главата си, защото така е писано от Словото Божие. Тя каза, нямам такова убеждение. Но, като се прибира у дома вечерта и почва да се моли, коленичила и изведнъж влизат. Не, мисля, че е станувала ли видение или забравих, аз съм написал някъде, но мисля, че е станувала, че започва да се моли и идва двама ангели. Един ми каза, покривай главата си. А тя казала, нямам такова убеждение. А той отговорил, над България ще дойде изтребител. И всички жени, които се молят с непокрити глави, той изтребител ще ги изтреби. Независимо дали са пастирски, епископки или какви са и други. Когато ги намери той, че са коленични с непокрити главите и се моля, или проповядва. И тогава той подал едно платно, бежево някакво и тя си покрила лицето. Той казал, не лицето. Лицето означава смърт, само главата. На другия ден излиза на пазара и вижда същото парче плат. И като отива масло, само тук я виждам, убила си главата, ама така се убиват, тия, и гледам, рускините се убиват в църквите, като ги показвам. И викам, какво стана, бе? И тя разказва това нещо пред църквата, а сестрите, абе, махи това парцал от главата си и ще ни накарат всички да си покрием мигдалите. Викам, никой няма да ви накара да си покрием. Тук пише да се покривате, а па вие правете какво искате. Един ден пътувам в влака на Ботонец се качех, селам там срещу една жена. Впрочем, тя се качи. Аз пътувах, бех от София, бех за малко. Пътувах и от тук из Иво, влака и от София. Но тя се качи, седна срещу мене. Извади си от чантата. Кърпа покри главата си, извади Библията и почна да чете. И аз си я заговорих. Викам слава на Бога. А, слава на Бога, вярваш ли? Да. Викам, убедена ли сте, че трябва да си покривате главата, когато четете ви? Не бех убедена, вика, но Господ не убеди ви. И сега никой не може да ви накара дали да сваля кърпата, когато чета Библията или се моля. Не бех убедена, но Господ не убеди. Моята племеница Румяна и тя коленичила там да се моли. И аз съм ми казал, Руми, като се моли, покрие главата. Буйче, нямам такова убеждение. Това е било едно време. И вечерта коленичи да се моли и хоп, едно покривало на главата. Тя става, станала, убила си главата и се стърваме, Руми, кое Бог ми даде отговор. Трябва да си покрием и главите. Който иска да слуша, нали? Ние казваме това, което сме чули.
Молихме се за едно семейство, мъж и жена. Аз положих ръце на двамата, молихме се, Димитър Коричев ги помаза. Дойдоха след това и казват: мъжа и Церен, жената на Ицерен. И питат: защо, нали, и за двамата се молихме? А Коричев и отговори: защото брат Петър ти каза да покриеш главата си по време на молитва, а ти му отговори, че нямаш това убеждение. Твоето убеждение противоречи на Божието Слово и с това Бог не те изцели. Бог не те изцели. На църквата не е трябвало иерархия. Срещнах такива проповедници, няма нужда от патриарх, митрополити, архимандрити, не знам какви си, няма нужда. Няма нужда от иерархия. Дали това е истина? А от вас Бог остави в църквата първо апостоли, второ пророци, трети учители, после такива, които имат сили чудотворни дарби за лекуване, след това застъпници, управители, такива, които да говорят разни езици. Първо Коринтяните 12:28. Едни казват, че няма от иерархия, другите казват, че това пророци, учители, дарби, тълкователи, това било вече приключено, след като е била написана в Библията. Но ние сме свидетели, че това не е важно, че това е лъжа. Кои хора говорят, че дарбите са прекратени? Не у ние, които ги нямат. Човек, който никога не е говорил на непознат език, отвърля езиците и казва: това не е верно, това е от дявола. Това е от дявола, защо? Защото никога не е говорил език, той не го знае. Но има и такива, които не са говорени и признават. Една сестра в православната църква в Кърджали, както е колеричала там, православна, която не е ходила и в Евангелска църква. И се е молен и изведнъж Господ е изпълнен с голяма сила и почва да говори на език и даже и да пророкува и да тълкува. И свещеника, и тя се оплашила и казала на свещеник: отче, какво ставаме? Това да не ме нападна някакъв нечист дух, а той казал: не е нечист, сестро, радвай се. Макар и рядко това нещо се получава. Макар и рядко. Не е рядко, защото ние не го приемаме. Хора, който никога не е видял видение. Аз имах един съученик, Георги, и ние си говориме деца, още като деца, сънувах това, он е сънувал, но той казва: аз никога не съм сънувал нищо. Никога при живота си нищо не съм сънувал. И той човека не знае какво е да сънува. Също той е това, който никога не е видял видение. Казва: кой е това видение? Едни сестри. Буков ли се казваше, пастир на 50-та в Пловдив, казва: едни сестри са събрани в един дом и казали: абе, айде да си натискаме вика очите, да почнем да виждаме видения, защото никой става църквата и видял това, видял ома. Ми ние искаме да виждаме. И почнали да си натискат очите, за да стане нещо да виждат видения. Какво означава това? Ми те не вярват, че Господ дава видение. Ето, Христо Количев казва: аз не вярвам на нените вярва, на нените казвали. Е, не вярвам, а го свалих от дърво. Значи казваниците и казваниците и се оказаха вярно. И понеже подадената нам благодат имаме разни дарби, то имаш ли пророчество, пророкуй след вярата. Имаш ли служба, превърни службата, учители си в поучението, наставник ли си, наставлявай, дарители си, дарай. Просто сърдечно, предстоятели си, предстоявай с усърди, благотворителни си, благотвори на радо сърце. А като им ръкоположиха пресбитери на всяка църква, помолиха се с пост и ги повериха на Господа, в който бяха повярвани. Затова трябва да се подчиняваме и то не само поради страх от Неговия гняв, но и по съвест. Затова и данък плащате, защото те са Божии служители, това именно служение и постоянно са заети. Примери на нечестиви свещеници архиерей. Но синовете му на Самуил не вървяха по неговите пътища и се пуснаха в корист, взимаха подаръци и съдаха криво. А
първосвещеник и старейте и целият си Израил търсеха лъжливо свидетелство против Исуса, за да го омъртвят. Главатарите му седят за подаръци, свещениците му учат за плата, пророците му предсказват за пари, а пък се осланят на Господа, думайки, нали Господа ми в думи, беда не ще ни постигне. Михай 3.11. За съжаление, много християнски вероизповедания, епископите са и апостоли, и пророци, и наставници, и чудотворци, и тълкователи, и учители, и лечители, и ръководители, и владетели, и то без да са изживели кръщението Святия Дух, и за това не говорят и на нови езици, и лъжат, че духовното кръщение и духовните дарби се отнасят само за върховните апостоли, а сега вече били прекратени. В иерархията единоначалието на църквата не се позволява да участва. Съжалявам, че трябва да го кажа на милите сестри, но е така. Жените в църквите да мълчат, тям не е позволено да говорят, а да се подчиняват, както казва и законът. Ако пък искат да научат нещо, нека питат мъжете си вкъщи, понеже е срамотно жена да говори в църква. 1 Коринтяните 14:3-4:35. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си като на Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата. И той е спасител на тяло. Но както църквата се покорява на Христа, така и жените се покоряват на мъжете си във всичко. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си, тук е Ефесяните 5 глава. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си, както призовава в името на Господа, Колосяните 3.18. Също така и жените, облечени прилично, с срамежливост и целомъдрие, да се гиздят, не сплетейки ни с злато, ни с бисери, ни драгоценни дрехи, а с добри дела, както прилично жени, които се посвещават на благочестие. Жената да се учи в безмълвие и пълно покорство на жена, не позволявам да получава нито да господарува на тази, но на заповядвам да бъде в безмълвие. 1 Тимотея 2.9.12. Стариците също да се държат свещено лепно, да не бъдат клеветници, да се не предават на много вино, да са поучливи на добро, за да вразумяват невестите, да обичат жените и децата си, да бъдат целомъдри, чисти, къщовници, добри, покорни на мъжете си, да не се хули Божието царство. Една сестра от Плевен, която проповядва и получава, казва: с тия думи на апостол Павел, който ги е записал в посланието към Тимотей, към Тит, към Ефесяните, той е допуснал много голема грешка. Мислите ли вие, че той е допуснал грешка? Ами така, до тук, следващия път ще продължим с спасението на душата е важно, а изцелението не било важно. И вие ли мислите така, че изцелението не е важно? Не. Али, аз съм ви казал това пример, бяха ви. Ето поле, 17 година беше, 19-та не ми помна вече. И един проповедник там проповедваше на една конференция. Попадна си към мен и вика: ей, брат Петре, ти много си победал ме. Али викам, като станеш и ти, тогава бях на 82 години, значи било преди 6 години. Като станеш и ти на 82 години, дай Боже изобщо да не повеляваш, да си жив и здрав. Ама има нещо почна да говори, нали, да ме напада там, че се моли медицинарен на болни и казва: изобщо изцелението не е толкова важно.
Važno je spasenje tog duša. I mi daleka na mene bilo to sveće. Imam jedin vopros kam tebi i kam всички пастири, които вярвате, дошли на конференция, ако лекарите ви кажат, ние медицината сме до тука, а детето ви е болно от неизлечима болест. Ще бъде ли важно и царението на детето ви и пастир на тая етрополската църква, Павел седеше до мен. И той чух, че се моли. Господи, моля те да не се разболее детенцето ми, да не се разболее, моля ти се, Господи. Ама и той на същото мнение, че не е важно и царението на тази. Какво е това? Какво е? Аз ги попитах. Какво е това? Как се казва? Никой не отговори. Но след мен стана един брат от Старата гора и казва, брате, аз ще отговоря на брат Петър, какво се казва? Това нещо се казва лицемерие. Чувате ли ме, пастери? Вие, които говорите, че не е важно изцелението на тялото, а е важно само душата, сте лицемери. Чухте ли? И аз нося и изцелението с вяра в Бога. Книги му казва на брат Петър. Един пакет. Ще вземеш ли книги? Или да ги дам на тоя братов. А, остави ги, остави ги. Вземах ги. Всичко е важно. Моля ми се, брата и сестри, да помнете, нема дума в Божието слово, която да не е важна. Не слушайте такива учители. Това е важно, това не е важно. Абсолютно всичко слово Божие е важно. Що ме е записано тук, то е важно. Що ме е дадено като откровение, то е важно. Защото ако не обърнете внимание, понекога тия откровения са фатални. Когато ние казваме, Господ не праща и не му кажи това, че това и това ще му случи, а той не повярва, си отива. Заминава си. Ама ние всички ще си заминеме, от тук никой не може да остане с тази грешна дума. Ама къде ще отиде? Това е много важно. Защото ако ние не вярваме и сега отпърнаме Божието дело и отпърнаме Божието Слово, ще каже Господ съдния ден, ти ми изкараме не лъжет. Аз казвам, пийте от моята кръв и яща от моето тяло, ти казваш, това не е вярно. Ти ми изкара, че аз съм лъжет, как да те приема? Затова, нека внимаваме как четеме и как слушаме. Ако върху прочетено имате нещо да попитате, питайте, сега му е времето, нали? Кажи. Понеже за проповядването на жените. Покриването на глави. Не, за жените да не говорят в църква. Да. Така до сега пример, който е реален. Да видим как е положението. Там до морето има горно Оряхово ли беше или долно Оряхово? Оряхово си имаше село такова. Има и горно, има и долно. Ама на морето кое беше? На морето не знам. Тук има горно Оряхово и долно Оряхово. Долно Оряхово. Да, Оряхово. Там има една жена, която е... Старо Оряхово има край Варна. А, Старо Оряхово. Да. Е между Варна и Бургас, сайде. И там тя е като пастирка, обаче то са само жени. Може би има един вам мъже, ама те не могат да говорят. Могат да си районик или нещо. И тя проповядва. И там пак се слави Божието име. В такива моменти, когато няма мъж, който да застане, пак ли не е редно? Ами, сега ще ме подсещаш нещо, което трябва да го допълна тук, нали? Аз това го извадих от една книга, която скоро ще е пуснем за печат, Отклонението, и той ме подсеща за нещо. Имаше една много мила сестра в доктор Лунг. Тя замина, тя се обрекла, нали, да не се жени, да не се докосва до мъж, да служи на Бога.
да бъде дяконица и замина за Америка да учи в еврейско училище за дяконица. Замина, но се върна. И аз я веднъж се качвам в петицата и гледам сестра Костадинка. Викам, сестра Костадинка ли ти нали? Замина за Америка. Какво стана? Казвам, брат Петре, ако бех останала в Америка, щех да си загубя душата. 70% от студентите в този библейски институт не вярват, че Исус е възкръснал. Те се учат като чиновници там да бъдат проповедани. Тази сестра проповядваше доктор Лонг в женското събрание. И беше много мила сестра. Много мила и чиста сестра. Един ден, една нощ, аз сънувам, че пастирите, 50-те пастири, ама некои укоряваха нея, пастирите, нали говореха против нея, се наредили на моста на площад на авиацията, нали, там на Цариградския път, на моста отгоре седат и сестра Костадинка идва и изведнъж идва срещу нас. И изведнъж дрехите й блеснаха бели като сняг. И някаква сила я повдигна във въздуха, обаче аз видях. Нали това видях, това казвам. На устата й имаше лепенка. И тя летя в небето. И отгоре зад едни облаци, две монахини, католически, нали, те, католиците им викат, подиграват се с монахините, им викат пингвини. Защото с черни и такива и с бели отвътре бели, така я поеха и я скриха зад облаци. А брат Зарев се обърна към пастирите и каза, братя, ние май няма да може да отидеме там, къде отиде сестра Костадинка. Май ние може да не отидеме там, а я укорява. Но това ни дах лепенка на устата. Дали не е добре да се направи разграничение между проповядване и учителстване, защото за учителстването нещата малко... Жените са учителки, нали? Учител. Много жени са учителки. Но тук става въпрос за проповядване. Сега има разлика. Ние чуваме по-моните. Пастир е ли коя си жена? Да. Пастир. Апостол, еди апостол, пастор. Владиловците. Може би знаете, че имало и папеса. На времето имало и папеса. Тя била тайна, разбира се, и от тогава вече ги проверява. Измамна. Но, измамна. Това ви казвам. Аз много я уважавах, много я обичах. Тая сестра беше, светеше. Така, като говори с тебе, излъква любов, излъква. Виждаш, че те обича този човек. Примерно сега аз те обичам, нали? А излъчваше любов, но лепенка на устата. Защо? Защото имаше... Аз съм ходил там, пастири са ходили там, тя проповядва, нали, на женското събрание. Брат този... Игнат майче ми ходеше, други братя ходеха, а тя трябва да каже, брат Златан редовно ходеше там, но той беше пастир в Нови Хан. Можеше да каже, брат Златане, да повяде. А може би ние сме виновни, защото не ни е било мястото там на женските събрания. Трябва да си бъде женски събрания, тя да си ги ръководи. Така че, където нема мъж, естествено, че ще има една жена, която да прочете от Библията. Да прочете от Библията. Но жената може да бъде пророчица. Може да стане в църквата, пророкува, има откровение, има видение. Тя може, не може да стане на Бога и да бъде пастир. И да бъде епископка, и да бъде не знам каква. Така смисъл. Наистина, ако се съберат 5-6 сестри, една ще вземе Библията, ще прочете, дори ще се молят. Но не е редно, ние не можем сега заради... ако имаше Библия така, апостол Павел казва там на Лизо Тимотей, забранявам, забранявам. И отдолу да пише,
Но има изключение. Но има изключение. Нали, тази сестра Еди, която има дарба и тя каза, апостол Павел е допуснал голема грешка. Това беше едно интервю с нея по братска любов. И тя каза, голема грешка. Сега, нямаме нищо против сестрите. Те са добри благовестителки. Те бързо влизат в контакт с хората. Може да кажат, не се притесняват да благовестват. Не се притесняват, че ги изправят. Дружете са по-страхливи. Не е това да се лъжим. Сега малко се отклонявам. Но вие сигурно сте видели по телевизията, че никой мъж не се изтъпи там на телевизията да каже, че Путин лъже и всички ги лъжат, но едно момиче застана там с един плакат и каза, вам, брат, вам брат, лъжат ви, не ги слушайте, лъжат ви. Сега, нали, казаха, че не се знае къде е. Но се очаква, че понеже техния, нехната дума гласова закон, че който казва против Путин дума или против армията им дума, 15 години затвор. Това момиче отиде 15 години затвор, но то не се интересува. Застава там и каза, лъжете, лъжете. Така и с вярата. Ние, аз съм свидетел, когато дойде милицията, нали, милицията, две джипки в Конгрешанската църква, като дойде милицията, иска да сложат техния там пастир, сестрите станаха, излезнаха и окупираха Авона. Всички сестри окупираха Авона. А няколко излезнаха с малки деца. Един капитан беше там и казва, махайте се оттам, бе! Абе, махайте се, бе! Обаче се, нема да се маха. Нема да се маха. А мъжете, седиме по столовете и се свиваме. А те скочиха се стрите и заградиха му. Но наложиха го, нали? Горкият, той си замини. Бог да го прости. Замина си, Павел Стиханов. Нема нищо. Дай Боже да се е покаял. Но знаете ли какво стана? Дойде един човек, обладан от... Шумен. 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 Иван. И когато коленичи да се молим за него, нали, аз му казвам коленичи тук, отдел от дома у нас, от кривата коленичи, той коленичи, и почна да ръмжи демона в него и казва, ти ли ще ме гониш, бе? Тия, дето са в тебе, са от нашите. И аз му казвам, дяволе, сега ще ти кажа кои са нашите и кои са вашите. Вашите са Сатана, Антихриста и лъже пророка. А нашите са Отец, Син и Светия Дух. И сега ти заповядвам в името на моя небесен Отец и той ме прекъсва. Нали, до там. Оле, да ме измъчи, спри, спри, разреши ми, вика да отида и да влезна в пастия Павел Иванов. Аз му говорих, не може. Той е християнин. Нямаш място там, но Петца отговори. Там мога да влезна. Той се върти копите, така почава се, че да, беше християнин, не само християнин. Той беше и цар, но всичко загуби, защото стана предател. А преди да дойдат тия хора, аз сънувах сън през нощта. Утре ще дойде един обладан човек с жена си и ще остави на масата с 50 лева. Не пипай парите. Той е обладан, защото е бил информатор на държавна сигурност и на руското секуритат. На румънското, извинявай. На румънското секуритат. И аз го спитам, Иване, това ти пари си ги прибери, защото са нечисти. Може би са ти ги дали от държава, ти му да ми не знаеш на мен. Ти си бил такъв и такъв и той казва, не знам, може да съм бил. То обладам вече. Но, какво става? Мога да влезна в него
него, защото той е извършил същия грех. Той е станал агент на държавна сигурност. И той демон от Иван може да отиде в него. За съжаление, отиде си, когато ни предложиха на мене да замина за Англия да уча богословия, аз им отказах, нали? Аз усетих на мен. Вътре в мен трябва Святия Дух проговори и чух. Той е подпис, ще ти осигури квартира в Азия. Отказах, но след няколко дни и го желех и по-верно заминаха за Англия да учат богословия. И като се върнах от там, държавна сигурност отстояна думата. Единият страна председател на Кондешанския си, другия на 50-та. Те го държаха. Но тия, които са го направили, да се замислят, защото още има време. Нали? Аз ви казах, забравят се тия днеска. Преди 2-3 събрани. Нали? Сънувах сън, че съм на село. Отивам пред една сграда, за която знам, че е община, общината, съвета, и вътре се чува песен. Отвънка стои един мъж и той казва: забрави го, аз се смирих и сега чувствам мир и спокойствие. А отвътре се чувства една песен, която казва: изгубих последния си шанс. Станах доносник и предавах моите мили братя и сестри. Ама те и плачат вътре в общината. Нали, отвори вратата и виждам един рус човек в гръб. Не ми се дава, нали, да знам кой е, да ви го отвързам. Но той сигурно е преминал. Но ако има такъв, който е предавал своите братя и сестри, сега има шанс. Защото той е изгубил последния си шанс и ги е предал. И, нали, намират се оправдание и казват, пише тук в Библията, поправяйте се на върховните власти, те искат информация за вас. Нали, извикаха ме да се моля за един пастир в Кричим. Цялата му стая беше написана със стихове от Библията. Исусовите рани, аз съм изцелен, нали, Цитати. Един брат Пламен обича. Цитати. Не става само цитати. Цялата му стая беше написана с цитати, лозунги, нали, такива цитати от Библия. Че твърдо беше уверен, че Бог ще го изцери, но не го изцери. Премина. И когато се молих, защо, Господи? Защото давам информация на държавна сигурност. Трите имена, место работа, место живеене на всеки човек, който влезе в църква. И сега, не давайте информация, тази информация си продължава. Отиваш на църква и пастърби. Откъде сте, брат? Откъде сте? От София. Къде живеете? Еди къде. Къде работите? Еди къде. О, бележката отива за държавата. Сега, не знам дали е така, но аз съм ви казал. Аз си сестра ми, аз се предавахме с сестра ми. Питаме Ангел Динов, кажи Димитър. А, брат, откъде сте вие? Ние викам от София. Къде работите? Викам, сестра ми работи в Радио София, аз работя в завод 6 ми. А, браво. Това беше. Разделихме се 3-4 дена, сестра ми уволнява по непригодно. От 8-ми разряд на 2-ми разряд. И предложение да бъде уволнен. И председател на профкомитета, понеже е работил моята друга. Чакай да ме, защо ще го уволнява този човек? Защото е християнин. Добре да е и мусулманин, да е какво ли той е християнин? И той е Райчо Карабоси, да се застъпи и ми остави, като 2-ми разряд. Нали, аз напълно се, това е как и да е. Но, виждате ли какво става? Къде живееш? Дома си живееш? Е, после се научих. Имаме доктор Лон, тогава бека брат Борис и брат Павел Игнатов и брат Павел говореше. Брат Петър, къде си, Божи човече? Къде
Край ходиш, бе. Свърших службата, идва едно лице при мен и вика, брат Петър, къде живеете? Викам, само си живеят, къде живеете? Ама откъде сте? Викам, от София. А къде работите? Викам, чарата толкова много, викам, информация е необходима, господине, легитимация. А, много те е страх, много те е страх. Викам, не ме е страх. Легитимирай се, покажи ми кому стоиш и ти дам точна информация. Много ме е страх. Научих, не си като посрадам. Това не им давайте информация. Женя, не си колко деца имаш, къде работиш? Какво те интересува, къде работиш? Защо те интересува? Защо? Добре, ще се молим. Тук има, ще се молим направо по списъка, казвайте вие, ако имате, ако има някой да постави някакъв въпрос, да пита нещо от това, което говорихме, за неверните, нали, още има да четем, това е само половината част, нали, още ще четем за неверните и ще говорим и за всички тия, които да се повториме на това откровение, нали, казахме, сънувах. Пастир Димитър Куличев казва, говори 21 и 22 глава от Откровението, защото много хора ще се разминат със спасението на душите си и Куличев се разплака. Куличев се разплака, като ми говори тези. Много хора ще се разминат със спасението. Те са неверни, те служат на други човеци. Да, ще се покоряваме на вас, ще си плащаме за смет, за ток, за вода, ще бъдем нали, акуратни, точни, но когато ме питат къде е Панчо, къде ходи на църква, ще им казва, питайте го него. Питайте мене на глупи. Не мога да давам към информация. Продължаваме да се молиме, нали, за тежко болните. Жал ми е, нали, жал ми е, трябва да го кажа на Янко. Той каза да не казвам на сестра му, тя ще е като ми чуе, може би, но ние се молим за него, аз му казах, ще се молим за него. Той изплака и реве, реве по нали, телефона, по телефона Цълбани, пак е в болница, той мина един път през коронавирус. Беше много зле, излезло добре, но сега отново е в, не знам дали ще правил инжекции, но отново е в болницата, като са му извадили 2,5 кг вода от белия дроб. И плаче по това. Брат Петко от Англия, той по скайпа ми се влада, реве с глас. Брат Петър е много смешно, може ли се молете за мене? Майка ми е налегла, аз съм налегла, сестра ми е налегла, идват тук, вика, нали, къпат ни, помагат ни. Но, какво да ви кажа, това сънуваш, това ви казвам. Сънуваш, че те върват по Мария Луиза и аз имам знание, че един поток от хора върви към гарата. И всички тия хора ще бъдат осъдени, качени на влаковете и отнесени. И аз им казвам, абе излезте от там, бе, абе напускайте, бе, абе махнете се, бе, нали знаете къде отиват? И те казват, не може. Това беше отговор. Не можем да ми отидем. Нали? Няма какво да, да обикаляме нещата, нали? Той отиде в... Като ми се обаждаше по телефона, много защищаваше Путин, Путин е такъв, Путин е велик, Путин това е викам, добре де ти, що ми отиде при него в Москва, отиде в Лондон. Ами защото за това съм учил. Защото той е завършил английска филология. Ние за това сме учили. И като отидаха там,
Баща му почина, брат му почина и тримата сега са на лекло. И аз съм сън, не можем да се откажем. Не може да се откажем. От какво? От комунизъм. Но не можете, ама откажете се ми. Но това е лъжа, бе, нема комунизъм. Това е лъжа. Ето, аз ви казвам, откажете се. Нема да има комунизъм. Няма, това е лъжа. Казвам ми това, Войчо ми, ами Бог да го прости. Има хора, които ми познават. Нали, сестрата тук от Камар ти знае, Георги Мечкаров. Той е основател на Ремца в Долно Камарци. Основател. И основател на партията в Долно Камарци. Основател на партията в Долно Камарци. И е бил партиен секретар тук в вагоностроителния завод. И идват от централния, станало някаква голема авария. И идват от централния комитет на партията и му казват, че той трябва да каже, че той е бил виновен за тази авария. Той казва, чакай бе, а те са виновен за тази авария, що си? И те му казали, кой иска да каже, че партията ли е виновен? А те са виновен, бе. И от тогава го подгонват и когато съдят Славчо Търнски, не Славчо Търнски, Трайчо Костов, нали, той като представител на партиен секретар там на завода, казва, дига ръка и казва, предлагам да се осъди на доживотен затвор, защото може да е грешка. Веднага го изключват от партия, веднага вънка, на момента. И той си отива на село, става дърводелец, работи си там като дърводелец, идва време да се гласува, идва партийният секретар, бай Йоги, ти си основател на партията, ти си откъп. Алипия Колибанов, той ми казал, Алипия, човек, който до 25 годишна възраст не е повярвал в тая чудесна идея, на комунистическа идея, такъв човек няма сърце. Така е, бай Георг, така е. Само че ако след 50 години остане в тая партия, той няма акъл. А той е чул, това било изказване на Чърчил, постелено. И той ще отишва да си гласува, където си иска. Но, не дейте мисли, че това е случайно. Записани сте. Там сте записани в регистъра. Какво учише тая партия? Когато мен ми предложиха да ме направят член на партия, трябва да попитах, може ли да задам един въпрос и партийният отговорник казва, да, казвай, може ли да вярвам в Бога, в Исус Христос, да хода на църква и да бъда член на партия? Не, не може! Викам, чакай, защо? Защото, вика, църквата е враг, вика, на партия. Това е причина. Като е враг на партия. Не може. Е, викам, що не може? Партията е враг на църквата. Партията е враг на църквата. Партията е враг на църквата. А той така каза. Партията е враг на църквата и църквата е враг на партията. И викам, какво църквата е? Коя е тръгнала църква да се бори с това с партията? Каква? Каква? И така. И после направиха специално събрание. Това събрание. Един тук го караме да стане член на партията и му гласуваме такова голямо доверие, такова голямо доверие, а той си е въобразил, че е по-голем от партията. А ти съм по-голем, как ще съм по-голем от организация. И така, и за това, чуй ме, брат Петко, чуй ме, и да не чуй майка ти и сестра ти, откажете се от тази партия, побързайте. Побързайте, казвам, отказваме от лъжите на тази партия, за да видите ли го. Никоя болест не е случила. Ето, Димчо е свидетел. Отидахме в Доброкласти, къде беше това? За кое? Това летеца, Крум. На захарна фабрика. На това захарна фабрика, един летец, болен пърк. Паркинсон, панал за Паркинсон и беше това. И го питам, викам, следи си на партия, може ли да ставаш летец без да си ще на партия? Да.
И дъщеря му донесе и сложи на масата, една маса скиваше, така, две партийни книжки. Едната партия на, едната е на БКП, а другата на БСП. И си плаща сега члени на едната и на другата, и на БКП и на БСП. Имаше БКП, той беше от Перник там, петният секретар. По 20 лева всеки месец членски внос. Викам, искаш ли да оздравеш? Искам. Трябва да се откажеш от БКП и от БСП. Иначе няма да стане. И неговата дъщеря донесе едни е такива големи ножици. Донесе ножици, взема това. Раз, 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 тя, какво правиш, ма? Тап, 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 нареза ги, събра ги и върли там. Ако трябва да оздравеш. Мина известно време, той седи, седи на първия стол там в Емил Марко. На Болина Ливада? На Болина Ливада. На Болина Ливада. А ти не ме не познаваш, бе. На кой беше ти? Ама виж ме, бе. Ма ти да не си Крум, бе. Абе Крум съм, бе, нема го Паркинсонови. Слава Богу. Нема го Паркинсонови. Това го видяха очите ми. Това чуха ушите ми, ето, Димчо е свидетел. Вземеш ли първо решение? Не може, тая партия, нали, ще разберете, това има толкова постановления, които има постановления, които свещеници да се избиват, да се преследват вдовиците, тия попадите, да се преследват децата. Нали, толкова грехове направя тази партия срещу църквата и вие я поддържате. Нема, не може, разберете. Не може да се служи на двама. Исус го казва, не, не може да служите на двама Господа. И на Христос, и на Антихриста. И на Антихриста. Добре, сега ще се молим, да се молим за теб. Аз не знам. Янко също време е по това, ама с гласа време, брат Петър, много съм за него, много съм за него. Два литра вода и два литра от мен. А Янко имаше видени откровения за Светлана, когато, знаете, това вече беше изцелена от лупус на ученичка в 9-ти клас, Бог и цари, тя завърши училище, завърши висше образование и към 29, на 29 години около 7 гора и тогава имахме събрание пак в тогава, беше 84 и 3 година там в Конгрешанската църква и Янко имаше видение. Господ не може да изцери дъщеря им, защото в, в дома им се развява червен байрак. Това му беше видение. След това дойде една сестра при мене, но така, на ушенце ми казва братвете, не смея да го кажа пред църквата, чух и ясен глас. Да се каже на майката и на бабата, на Светлана, че ако искат това момиче отново да бъде изцерено, те трябва да се откажат от паша. Трябва да напускат паша. И аз отивам от тех, беше по време на някои избори и говореше Желю, Желев и баба Тритна. Желю, жабата, Желю, жабата, Желю, жабата. И Светлана седи на един хотел там и казва, абе майко, абе бабо, но той е българин, бе, не дейте така, бе, и той е българин, и той е човек, бе, не дейте това Желю, жабата. И след това се появи Пирински, той беше кандидат. Набавам обченцето, ти да ни станеш президент. Ти да ни станеш. Не е било долу, как да им кажете? Или че байрака се е развела. Вече разбирам, че на Янко видението е верно. И казвам, идвам от църква. Имаше две видения за вас. Кажи, братко, бете за храна и Станка трябва да напуснете парка. Ако искате, Светлана втори път ще бъде изцелен. Защото бабата направи оброк в Александър Левски, обрече и каза, ако Бог изцели
научката ми, аз ще ви стана и ще отида по тия 24 професори, които заявиха, че няма да бъде изцелена, защото няма изцелен човек в световната медицинска практика, а аз ще отида и ще им кажа, че Бог ми е изцелил. Не отива. Един, два, три. От тя е била 9 клас, колко? 16 години ли? Да. От 16 до 29 години, колко са? 13 години, чака да дойде да отиде и да каже. И ние отидахме и казахме, отидете, кажете. Ама викахаме партията и казва, вие какъв е това шум, дето дигнахте за вашата внучка там, за вашата дъщеря. Какво толкова е станало? Станало е изцелено. И не отива. И аз се тръгвам и останах и казала на майка. Майко, много те моля, настигни ти, че Петър и му кази, че се отказваш от тая партия, защото аз усещам, че ще умър. Силите ми напускат, нещо става с мен. И тя мълчи, не отива и момичето предоставя мен. И на гробищата, нали, дигна ръцете си пред отворения гроб и вика, за какво ми е сега това живот? И там зад мен една сестра каза, за партията. Ага. Нали, това стана, казвам ви, кога съм ги живял там на гроб. За партията. Еди партията, еди дъщеря. Еди живота. Избирайте се, избирайте. И затова нека ме чуе брат Петко, да ме чуе сестра Снежанка, те са били нали, Петко не е бил член на партията, майка му била член на партията, но аз не го опитам добре като се. Постоянно говориш и рекламираш и колко велик е другаря Путин, колко е велик Съветския съюз. И аз му казвам, добре, иди при него, защо си отишъл, защо си отишъл в Англия? Защото за това съм учил. За това съм учил. За това ви казвам, не дейте да рекламирате другаря, еди, кой си другаря, защото ставате съучастници. Колко е велик другаря в жизнь? Колко е велик? Не знам. Нали, он е път говорих. Не е да? Не, и не знам. Не знам колко е велик Путин, колко е велик Живков, колко е велик Димитров. Не знам. Бог знае. Обаче всеки ще си получи награда. А някой път ти е получили вече. Какво се случва с хората, които ползват такива партийни блага, получени партийни блага? Партийни блага трябва... Какво трябва да направят? Не могат да ги върнат. Те са ги използвали. Те са ползвали. Да ги платят. Но... Господ е милостив, ние сме свидетели на... Стоянка Карошкова, която е бивша партизанка. Тя е ползвала блага. Тя беше против църква. Тя беше против всяка година през, през пролета. Стара Загора имаше конгрес. Не конгрес, а събор на 50-ните верващи. От целия свят, от целия свят. От цяла България, но и от чужбина идваха хора и свидетелстваха там. Аз съм ходил два пъти на този събор. И свидетелстваха и имаха право да говорят не повече от 5 минути. Един след друг. Бех болен от рак, Бог ми цели. Бех къде, къде си в чужбина. Дойдох, върнах се, Бог ми цели. А тя говореше и разпъскваше този събор. Но се разболял рак. Рак на лявата плешка отзад, образование, толкова голямо. Лекарите го режат, малко пак израсне, пак го режат и умира. И отива при този брат, при оня брат, никой не иска да се моли, да не, защото не знаят как, коя е партизанка. И тогава тя отива в лозята, знае там, тя знае като информация, че там лозята има, живее един старец и той е християн и евангелист. И се моли за болна. Отива при него и изплакала и казала, нали ме знаеш коя съм? Знам, знам. Какво има? Ами болна съм от рак. Ще умра сега. Не бой се, няма да умреш.
Отказваш ли се от тая партия? Отказвам се, само да съм да оживя. Моля се, стане, тя се прибира, ляга да спи, сутринта става мъжа и казва. Свали си нощница. Защо бе? Абе, свали си нощница. А какво искаш бе? Той паща тук за яката и къса. Мъжа и също партизан. Има Господ. Какво? Нема го тумора. Паш за една нощ. Става, но останал бел. Бел е го останал. Трябва да има бел. И тогава тя тръгва и почва да проповядва. Ето начин, ето отговор. Отказваш се от безбожието и тръгваш да свидетелстваш. Ние отидахме, записахме, записали сме. И да не ползва благата после. И вече до тук с благата. Обаче още е жив Чочо Лук, командира на Старозагорския град. Обажда се патрона. Стоянка е! Ти си полудела, какво чуваме за тебе? Станала християнка, евангелистка. Що чуло? Вярно е, вярно е. Тази вечер започвам да се моля и ти да полудееш като мен. Алелуя. Ето го пътя. Ето го, обаща се. Нема, тук има още един свидетел на такъв случай. Димиш. Неговата нали, баба Блага болна от рак и умира. И майка му казва, иди, той е викал Лео, защото тя е втора съпруга на дядо му. Нали, втора съпруга, Лео Блага. И ние отиваме там и я питаме, можеш ли да се откажеш от партията? И тя ви, от всичко се отказвам, от всичко, само да спра тия ужасни страшни болки. Страшни болки, отказвам се. И почваме, мирният огън. Отричам се, прости ми всички грехове и както се отричахме, и сме се молили, даже. Отричахме се, имчо зад мене, вика, Петре, абе, нещо става в тази стая, ти усещаш ли нещо, стаята се напълна с някакъв нещо, никаква топлина става нещо и тя вика. И аз го усещам. Ело, тук през врата ми влиза. И беше се свила на кълбо, така, на леглото. И аз отидах при нея, вика, ставай, не мога да ме пипай. Ставай бе, жена, ставай. Панах е за ръката. Абе, не ме пипай бе, боли ме бе. Давай на те боли. Ама аз стана и тръгна. Дядо му стои на вратата и на бърда. И започна да обикаля и стаят. Най-напред каза така малко, защото тя не е доста време не е ставала. Тръгна, почна да обикаля. Димчо се обърна към дядо и вика. Дядо, видя ли какво Господ направи с баба Блага? Искаш ли да се помолим и за теб? Вие знаете моето верую... Не, моето мнение... Моето становище. Вие знаете моето становище относно вашето верую. Бам, затворите вратата. И тук, виждате ли? Вижда жена му, че Бог я изцерява. Обаче становището на партията е вътре в сърцето му. Неговото становище е такова. Не се отрича. И си отиде. И аз вярвам, че нали, заминат си, отиде си и баба му. Известно време, но отиде при Бога. А той къде отиде? Моето становище. Защото е вярно, вярно това. Това е истина. Сега не знам за брат Янко, за мен е бил тази партиен член и той, че един път се е разболял така, втори път е в тежко състояние за нещо, нещо за отричане. Да не би да се е върнал, той ходеше с тия багетите. Той с багетите дойде и казва, че тогава беше там на
първоевангелска и вика, некаква тежест има върху мен, вика, като не цели вагон моса, вика. Бе, толкова ми е тежко, не мога да си представя. Ама викам, доколко знам, ти си геолог. Да. Да не би да откриваш с багети некъде. Да. Откривам. Може ли да се откажеш от тия багети и да кажеш, това е лъжа, това е не от Бога. Не мога. Е, викам, щом не можеш и аз не мога. Не мога. Щом не можеш, значи ти си готов да носиш вагона на гърба си, ама да не се от... Защо? Защото сигурно получаваш пари, като намериш някъде, нали, вода или нещо друго. Не мога. И след малко ние си продължихме и това. Ако се откажеш, се молите ли за мен? Ако се откажеш, се молиш. Но го кажи тук пред църквата. Отричам се от този демон, който ми открива къде има вода или съкровища. Отричам се. И той се отрече. И като се молихме с него, нали, аз се помолих, поричах го помазна и той каза. Стовари се! Олегна ми! Олегна ми! И тръгна, като се прибирахме да ме изпрати до дома. И пред вратата, на пътечката там пред вратата, викам, айде, Бог да те благослови, лека нощ. И се обръщам да влезна във вратата и той, стой! Викам, какво бе? Чакай бе, говори ми. Какво ти говори бе? Духа. И се отказа от мене, обаче сега ще искаш да познаваш къде има вода, но няма да можеш. Аз викам, Янко, разбрали? Кой е то? Отричам се от него. Е, и нали оправи се човек, ама да не би да се е съблазнял пак. Не знам. Но да се молим за Янко, много му е тежко горчиво. Това е ли трябва? Да, това е страшно. Петко плаче по телефона, плаче с глас. Янко и той сплака с глас. Моля да се резат и двамата, мило Господи, да се помолим за тия човеки. Да. Молим ти за този човек Христо, сега се обади преди този глас. Вземах един път, втори път Господно, а в причастие и се запали нека по-мама. Гора! Изгараме! Изгараме! Какво вам се е случило? Всеки да изпитва себе си. И тогава да посяга към чаш. Ако не е бъде, сега ли на този дето атомния физик. Един атомния физик идваше при нас и аз им говоря, нали, ако това сте направили, ако това сте правили, мина Господа по вечеря, той иска думата, откъм прозорците, спомня там беше само. В Петре, аз сутринта бех ви проститутка и участвах в Господната търпета. Нищо ви няма. Нищо му няма, отива си дома, удра майка си, майка му пада, удра си главата и умира. Нищо му няма. Айде оттам в психиатър. Атомния физик се събуди там. Нищо му не. Не може, няма това, това слово. Ние си мислим това, абе кой ли го е писал тази Библия, кой ли се... Всяка дума има значение, във всяка дума. И добре, добре какво ли се казва. Не, много добре. Светла се обади, така молат. Светла се обади. Светла, къде е тази Светла? Къде живее? Не знам. Не бива да се казва. Кремиковския манастир. И? Какво иска Светла? Да се молим за Светла. Да. Добре. Да се молим за Светла, знаете, но ние идваш тук, да ни чували. Чудесно ли, че се добре. Да се молим за работа, да го намери Бог, като седящ работа, стига с това пътуване назад. За Анита, тя, аз веднъж предадохме и това, което ти каза, да се покая. За кой? За Анита. И за мен, и за мен искам... А какво Анита, кой е случайно? Кой е болна? Ами, някаква е течност,
течност около сърцето, не излив на течност, да, събира вода, перикардит, мисля, че казва. Ами вижте, ние казваме да се покая, но дали тя се е покаяла, ние не знаем. Това Господ знае. Брат Петре, и аз искам да помоля краката ми с тежът ми, като казваше на този Янко, така му тежи. Мен ми тежи все едно, че камъни са ми вързани за краката. За краката на Бойка да се молиме. И да кажа, че ме слагат дежурна в работата, ще съм 4 до 7 дежурна и няма да мога да идвам, съжаление. Какво не можеш? Няма да мога да идвам сигурно, дано не е в събота. Слагат ме дежурна до 7 часа. А, понеже бъдеш дежурна? Да. Еми, когато можеш, където можеш. Да. А в събота? Не знам, дали ще е. Казах ми, че събота няма да е, ама не знам. Господи, слава да бъде името Ти и благодариме Ти. Благодариме Ти, че си ни опазил, че си ни помагал, дори тогава, когато не сме Ти търсили. Точно. Прости ни, Господи, ако сме нарушавали Твоето Слово, ако сме правили неща такива, които са правили и фарисеите, ако сме се оплашили от атеисти, от антихристи, от комунисти и не сме посмяли да изповядаме името Ти, ние Те молим, Господи, да ни простиш, да ни помилваш, да ни пазиш. Да, Господи. Ние Ти благодарим и че ни предупреждаваш. Да, Господи. Много пъти си ни предупреждавал да се пази и сега ни предупреждаваш от лъже Христи, лъже брати, лъже сестри, които обикалят по църквите. Ние Те молим тези лъже брати и лъже сестри да бъдат разкрити и изобличени, за да не се събудат там, където е плач и скърцане с зъби. Особено Те молим за тези, които изплакаха, Господи, ето Петко изрева. Изрева с глад. Милост, Господи, за Петко. Милост за Снежанка, майка му. Милост за Йонита, сестра му. Тримата се налегло, Господи, в Англия. Мислиха, че ще отида там и ще намерят благословени и ще намерят рай в Англия. Баща му си отиде, брат му си отиде и те и тримата лежат в тежко състояние. Ти си мощен и силен да й помогнеш. Ето той казва в сина ми, не мога да се откажа, но Ти му дай сили да се откаже от тая лъжа. Да се откаже от всяко лъжливо учение. И тая лъжа, че Исус е възкръснал в събота, да се отрече от нея. И помилвай го, Господи, прости им и помилвай ги, ако са ползвали тия привилегии и с тия привилегии са заминали там, помогни им да се върнат обратно, сили им дай да се прибират в България, Господи. Моля Те, помилвай ги и цели ги, възстанови ги и върни обратно в България. Молим Ти за брат Янко, Господи, и той ми зарева по телефона с глад. Мили Ти за него 2,5 литра вода се извади на целия мудро. Господи, пълни се с вода. Моля Те и цели брат Янко. Прости му каквото е съгрешавал с думи, мисли и дела. Ако е вземал и той тая страна на терористите и на убийците, помоги му да се оттърси оттам, за да бъде освободен. Също Те молим и за Анита, която също събира вода. И ако тя е служила на тия нечестивци, антихристи, помогни и на нея да се освободи и да бъде изцелена, но да се отрече с цялата си душа, с всичките си сили. И със всичкия си разум да Ти приеме, за да бъде спасена и изцелена. И не само да каже, покайвам се от сърце, да Ти покаят и плаче.
не за здравето си и за живота си, но да изплаче за греховете си пред теб. И ти си мощен и силен и си верен да им простиш греховете и да ги чистиш от всякъде право. Също те молим за Христо от Бургас, който след като е вземал второто причастие, се е запалил някакъв огън в него и гори и го изгаря и се намира в тежко състояние. Не го познаваме, Господи, този човек Христос, но те молиме, освободи го от този огън. И ако не чи се пристъпил и е вземал твоето тяло и своята кръв или го е вземал за други некакви дела, защото има и такива сатанисти, които взимат от него и си правят магии. Ние те молим да му простиш и той огън, който още от тук гори и го изгаря, да не го гори пред цялата вечност. И цели Христо и възстанови го Господа. Моля те, Господи. Молим те за Красен Очумен, който има рак по кожата. Изцели се, изцели го и помилвай го. Молим те за Явор, отца и сина му Филип, благослови и изцели това момче. Молим те за другия му син Едит, за сина му Лина, за дъщеря му Лина и за другата му Ели. Молим те за Галина и семейството й и за дъщеричката й Анастасия, за съпруга и Никола. Господи, милост за Александър, брата на сестра Димка, ние ти благодарим, че го изцели от инсулта, че започна да говори, че сега е много по-добре. Пази го за напред и го държи близко до себе си. Молим ти за Мартин, Господи, за освобождение. Отново е започнал работа, но е много ожесточен и не знае какво говори. Твоето слово е категорично, който покури баща или майка, да се накаже със смърт. Ваши смъртни грехове, като покури майка си и баща си, Господи, мамри го, стресни го, яви му се на сън, страшен да се оплаши, да се смести и да се опомни. Молим те за сестра Верка, разрешаване на здравословните и проблеми. Сила за Весела, за пълно изцеление през операцията. Молим те за Ели, за Христо, за Бойка, за Весела и за сестра Мария, за работа и за нейния син. Зарко, за работа, подходяща работа за него, Господи. Мило за Жулиета и Кирит. Болките в гърба и кръста й. Милост за сестра Сена, възпалени очите й. Благодарим ти, Господи, че ти си изцелил майка й. Слава да бъде името ти, Господи. Милост за брат Илия и за всички останали, които имат проблеми с простатата. Бащата на брат Веско, благослови брат Веско, който има някакви проблеми с тялото. Молим те за Елитимова и цари освободи от паника така. Молим те за сестра Мария и цария и усъвършенствая във вярата. Благодарим те за изцарението на другата сестра Мария от рак на белото черво Пазия. Милост за семейство Митеви, Спасеви, Тимови, за покаяни и спасени. Алелуя. Милост за Александър, за нов дом. И за Ани, Анна, за нов дом и да им помогнеш да ти взимат изпитите нормално. Милост за Игор, за покаяни и спасени. Амин. Молим ти за Мария, за Златовир, за Елена, за Мария от Конарево, за Калинка, за голямата Бойка, за Елена от Димитровград, за Лили от Димитровград, за Димитър. За Крум, за Мария от София, за Надежда, за Силвия. Господи, благодарим ти за тия брати и сестри, които ти ги изцели от рак. Опази ги! Опази ги да не бъдат, Господи, мишени на лекари, на химиотерапии и на други неща. Молим ти за Лора и Елена. Господи, отново те молим за брат Ергин. Той се обади с нощи късно към 10:11.
отново има смрад в неговия апартамент. Той предполага, че тия под него пускат тая смрад, за да може да го изпъдат от този апартамент. Не знаеме каква е причината, но подозираме, че това е възможно да е нечист дух, магьоснически дух. И затова те молиме, Господи, развържи го, ако е свързан по някакъв начин, ако е направил нещо, което те е оскърбил. Моля те, помогни му да се отърси от всякаква нечистота. Амин. Отново те молиме за Цветанка от Горна Оряховица, брат Сашо, се обади, че тя е много добре, възстановява се, кроме съвършено здрав, правили съм отново изследвали, нито една, никаква клетка, ракова не са намерили и той да бъде съвършено здрав. Молим ти за Екатерина и майка и Диана, които са здравословни проблеми, намират се в Германия. Екатерина и предстоят изпити, ради с нея в изпитите. Молим ти за брат Цветан, радваме се за неговото съвършено възстановяване с духом и тело. Ето той изповядваше и вика, брат Петре, на границата съм на вечността, отивам си, но сега е възстановен и бодър, пази го, Господи, да не се върне назад с тия книги, да не държи неща, които са мерзост пред лицето ти. Молим те за Виолета, за пълно покаяние. Молим те за Милка, 50 годишна, за духовно обладана, Господи, нейният съпруг и батика да се молим, нейният братовчет, се моли за нея. Молим те за Фиданка и Милена от Казалък, Фиданка от Кюстендил, и цели ги съвършено след COVID и е нападнал някакъв страх, освободи ги от този страх. Господи, благодарим ти за Теодора, Ариана и Кирчо, те са неизрящи, но уповават на Тебе, Господи. Благослови ги и помилвай ги. Благодарим ти, че даваш на Теодора сънища. Нямам представа, тя никога не е виждала, а виждана съм. Даже каза, че ме е сънувала нещо. Благодарим ти за брат Павел, че е по-добре. За сестра от Теодора, че си видяхме онзи ден и ходи на църква. Господи, за съвършено и пълно изцеление на брат Георги след инсулта. Още мъничко има като че ли вляга, появява се му ръка и цели го съвършено. Неговият син в събота се венча, жени са. И благославяме това ново семейство, благослови и Ралица дъщеря му, и сътрудната му семейнушка, и Петя, се молиме за изцеление на крака и на окото, и на най-вече я привлече към себе си. Господи, молиме ти за брат Мирослав в Германия, за пълно изцеление и лекарите ги употреби да го водят, да не го заведат в глуха линия, но да го водят към пълно божествено изцеление. Благодарим ти за освобождането на Иван от алкохола, сега те молим и привлечи го към себе ти. Милост за Стоянка освободи от слаболието. Милост за Теменушка освободи от депресията. Милост за Емилия и цели краката и Господа. И цели и Лора и укрепи ги тази майка и дъщеря. Молим ти за Поля от Холандия. Освободи я, Господи. Има рак, а признаци за рак на стомаха и цели и помилвай. Амин. Помилвай, Господи, Данаил, Георги и двамата от Варна и Георги, който е в Левеше в Финландия. Те са приятели, освободи ги от депресията.
Молим ти за Райна. И за Райна. От много силни болки в кръста и в краката. Господи, помогни, отиде на лекар. Тези силни болки в кръста показват нещо. Има, може да има нещо вътрешно да се очисти и да бъде изцерена. А и лекарите са от Бога. Милосовен си от Англия, Господи, благодарим ти, че го развърза и го освободи от твоя бед. Тя, но майка му Силва и баща му Аспарух не могат да се повинат, че той е станал християнин. Молим ти за толкова от Бургас и семейството и с здравословни проблеми. Милост за брат Панталей, за Теменушко и за Христо. Мили се за това момче, Господи. Светът го смуква, разуми майка му и баща му да внимават. Милост за блага от Христо, освободи от диабета. Дух на диабет напусти тялото на сестра блага. Напусти тялото и отиви там, където Бог ти определил място. Благослови и укрепи сестра Мара Пашова. Господи, молим ти за сестра Розалия, за Криси, освободи Криси от това бях. Ето тя изповяда, че и се явява с крила, некъв демон я плаши. Господи, освободи от това демон, но те молим, откри на майка и откри на мене или на никой друг. Ако в този дом има нещо за изхвърлене от там, да бъде изхвърлено от там. Амин, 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 Господи. Милост за сестра Елия, благодарим ти, че упоритата кашница е престанала. Ние те молим, Господи, да ги благословиш с Антонио и малкия Теодор. Милост за Растинчо, за пълно съвършено и целение, отложи го в работата, отложи Христи, от атеисти, от натоварени човеци. Благослови роднините му. Молим ти за пълно и съвършено освобождение и изцеление на Норчето и за баща и Кошко след операцията за бързо възстановяване. Молим ти за сестра Надежда, благодарим ти за изцелението и от силната кашлица. Но десница на Ел се намира в тежко състояние. Опериран. Господи, смили се над него. Моля те за брат Петър, който след тия две ваксини се чувства понякога много, много зле. Има болки в рамото, в костите. Моля ти съвършено да ги цениш. Благослови Елмира, Ростислав, Ваня и Ромен. Ние ти благослови. Благодарим за Ромен, който след инсулт беше съвършено и старен вече. Кара си колата добре и всичките родини на Петър и Елмира благослови ги, помилвай ги и церение. Милост за сестра Евгения, която е паднала и си е чупила крак. Господи, ето ние възрастните хора понякога не внимаваме. Имаме заледени участъци, тъпваме на леда и получаваме такива травми, но помогни и сестра Евгения и цели крака и да се възстанови напълно и на нея и на всеки един от нас и напомняй, като излизаме от домовете си, да се молиме, Господи, пази ни от препъване, от падане, от подклъзване, защото лукавия ни тепне. Господи, молиме ти сега, Душе Святи, дойди до това събрание, след върху това събрание. Изпълни ни със силата си, нека твоята сила да мине от тебето на главите ни, до пръстите на краката и до петите ни. И молиме ти, Душе Святи, освобождавай и изцелявай. Изцелявай. Премахвай главоболия. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай трахеи. Изцелявай хронопроводи.
Здравей панкреаси! Амин! Здравей стомаси, сърва! Унищожавай тумори! Амин! Раци! Амин! Здравей бели дробове! Амин! Отново викаме за Янко и Церимелия во дроб, Господи! Здраве и черни дробове, здраве и злъшки, здраве и бъбърци, и здраве и генетали, и здраве и простати, и здраве и кости, и тави, жили, мускули, и здраве и кожни заболявани, и здраве и душевни заболявани. Отстранява и демонични нападения. Всички болести, зли нечисти духове, магьоснически духове, в името на Отца и Сина и Святия Дух, напустете телата ни, напустете душите ни, напустете духовете ни, напустете домовете ни, напустете църквите ни, върнете се на главите на магьосниците, поразете телата ни, за да бъдат спасени душите ни, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. И сега, Господи, искаме да ти се помолим с молитвата Отче Святи и Правили, с която нашият Господ Исус Христос ни учи, и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба нашата всъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярва в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се поплати от Духа Святаго, и Дева Мария, и стана човек, и бе разсна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и Духът Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите, за намирането и предупреждението за лъжехристи виждам една полицейска американска кола, двама полицаи. За намиране? На лъжехристите и предупреждение. Една полицейска кола американска и двама полицаи.
Така, за Йоанита, Снежинка и Петко виждаме една вървяща тарантула. Това е голям паяк, черен, обикновено отровен. И демон ли това? Демон. Той ги мъчи там. За Мартин пък виждам едно огромно чудовище, черно, което размахва. Забрах да ви кажа, че майка му също изрева. Изрева. Още той не си дава сметка какво прави. Нали? Словото Божие казва, който похули баща и майка, смърт. Искам да ви кажа, Панчо и Цакай, аз си спомням, в младост три и заведаха да се молим за една жена, която беше се парализирала, а тогава наскоро Господ изцели две сестри. Едната беше сестра Кети, напълно парализирана, след инсулт, говора й, нали, нямаше говор, никакво движение. Бог е изцели, дигна след една молитва и тя дойде да свидетелства в понеделник. Ние мисля, че понеделник и бехме. При нея във вторник дойде на батюшка Киро. Здрава! И сестра Здравка беше изцелена и ние отидахме там, радваме се. Вярваме, че тя ще бъде изцелена. Тя беше жена на летец. Военен летец. И ние почнахме по мирния договор. Не. Нанасане побои на родители. Да. Какво си направил? Бих баща ми с едно дърво. А защо би баща ти? Ами защото, вика, беше пиян. Е, колкото е пиян, бе, той ти е баща. Съжаляваш, ми съжаляваш. Молихме се, покни яйце. Покни яйце. Не може да посегаш, да биеш баща си и майка си. Е, аз знам, че баща я е простил. Обаче тази жена не получи. А тя малко, ма той си беше виновен, той се напие и псува, ами напие се, а баща ти е, ще ми търпиш, такъв ти. Не може да си избираме родители. Така че сега Мартин не знае какво прави. Той ругае майка си по най-различен начин и баща си и не знае къде пътува. Той не знае къде пътува. Това момче е обладан, лъже. Лъже, че всички младежи са имали наркотици. И брат Димчо ме пита, може ли всички младежи, които са пушачи, всички младежи да пушат цигари? Пушат ли всички младежи? Не. Пушат само пушачите. Взимат наркотици на наркоманите. Тук между нас има младежи. Аз познавам младежи. Никога не са се докоснали до наркотици. Всички младежи в България взимат. Какво е това? Лъжа. Лъжа. Жал ми е за това момче. Обаче дяволът го е прегнал. Ама яко го е прегнал. Отлагали са делото. Няколко пъти отлагат делото. То делото го отлагат, нали? Вие знаете сигурно, че както са били в някаква стая, той се качил, неговия приятел на сатанист, на прозореца, облекал се като свещеник, къде са намерили патрахил и правил някакви макии, за да го омагьоса и казва, като го погледнах, лицето му наистина приличаше на вампир. И аз се оплашим и лицето на този сатаниста. И аз вика се завъртях така и после като се обърнах, него го нема. Погледнах от седмия етаж долу. Сатаниста долу, загинал е. И сега го съдат Мартин. А те са били той и неговата приятелка ли е, жена му ли е там, нали те живеят. Без да са съвенчали, но си живеят. На той е загинал. И да се молим и да излезе истината, защото тя може да лъже свидетелство пред съда и ще каже Мартин го бутна. Мартин, каква мярка има за неотклонение? Да я по домашно средство, да го
пуска да, даже да слезе до буклука, как се казва. И аз имах такива периоди. Не, това бяха... Свидетел съм на хора, които вършат свети религии, скарват в затвора. Обаче той трябва да се покая. Ако той хули майка си и баща си, Господ няма да го помилва. Нали, ония, които знаят там, нали, познават се с Пикия. Добре, давай, Панчо, там. За Мирослав. Една пожарна кола. Не е бърза помощ, а е пожарна. Пожарна, твърдо. И второто, което е един парен локомотив, само че на релсите, ама изглежда като детска играчка. Не е истински. Няма сила. Да. Да се моли за силата на Святия Дух. Стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила. Хвали. За сестра Евгения, време за размисъл. Това време, в което ще израства кръка, понеже аз съм пострадал по тая линия, 35 дена имаше благодатно време да гледам свидетелство по интернет, проповеди и всякакви други неща. И Бог направо ми въздигна духа, бих казал, небесата. Беше прекрасно. Не съм се почувствал за една минута зле. Напротив. Трябваше да спра, за да се осъзнае. Понякога, като тичаме и бързаме, падането ни е за добро. Понякога болестта идва за добро, колкото и странно. Всичко е за добро. За тия, които обичат Бога. За тия, които обичат Бога, а за другите. Изцерение от различни болести. Бъдете разумни, пазете здравето си. Защото първо е профилактиката и след това е лечението. За Янко, изповед по мирния договор. Това е. Ами, важно е там. Да не би някъде да се отклонили да си мисли тия пагети. В събота се чухме с Марианка и тя беше много радостна в очакване да дойдат малко по-топли дни, да покани някой от тях да вземе Господна трапеза. Въобще това момиче има много така вяра и увереност, иска да се развива във вярата и да се движи в Божието присъствие. Много съм насърчен. Винаги ме насърчава по чудесен начин. Благодаря на Бога, Бог да ви благослужи. Ако има друг някой, ако не, аз нямам вече, сещам се преди време, беше сънувал, ти го каза на Амвона, някакво име беше, дали не беше Христо, еди кой си Бургас. Да. И го беше казал на Христо. И тогава каза, нали, познавате. И питах, има ли някой Христо? Дали не е този Христо? А той сега се обади. Ама дали е Христо, не помня името. Христо беше. Христо, аз съм го записал. Даже нещо като фамилия, сякаш. Трите имена, ама дали си ги записал? А, съм ги записал. Може би трябва да се помолим по-усърдно за това. Да се завършим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място, Амин. В град София, Амин. Цяла България, Амин. И по целия свят, Амин. Сега и до века. Амин. По нови.